Заповядай в KBC Global Services. Нашата компания е двигателят на процесите... Да! Заповядайте в KBC Global Services. Нашата компания е двигателят на процесите... Още един път ще го направим. Айде, още един път. Заповядай в KBC Global Services. Нашата компания е двигателят на процесите в KBC Group. KBC Global Services стои зад много от иновациите в банковия и застрахователен сектор. Ние ти даваме възможност да се развиваш, използвайки най-новите технологии и го правим от нашия ултрамодерен, комуникативен офис. Имаме стъклени стени за брейнсторминг и обикновени стени. Но това не е всичко. Дори имаш собствена чаша. Извинявай, мога ли да ти помогна? Не, всичко е наред. Почерпи се. Добре, от тук поемам аз. KBC Global Services знаем как да се забавляваме, а сладоледеният ден е върхът на сладоледа. И не само той. Нашата компания е място за твоите таланти. За всичките ти таланти. Можеш да смениш кариерата си без да напускаш компанията. Аз го направих. И ще бъдеш част от вълнуващия ни международен екип. Окей, goodbye. Не е хески ден. KBC Global Services ти предлага кариера за цял живот. С грижа за твоето благополучие. Работа, която работи по твоя график, за твоите умения и твоята стабилност. Работа, която работи за теб. KBC Global Services.